17 септември 2023 година в 11:45 Ники В си признава, че той е отвлякал Тонев. Това доказва, че всички теории са били грешни. Всичко е било илюзия. Първо, за да решим пъзела, трябва да видим как Ники Вев го е направил. Тонев и Ники Вев са добри приятели, което означава, че би било лесно двамата да се срещнат. Ето какво се е случило. Ники Вев се е видял с Тонев точно преди да отиде в Турция. Той е отвлякал Тонев и заедно с него е отишъл в Турция. Взел му е телефона и след това е написал съобщения. След това ме накарал да направя документари за мистериозното държание на Тонев и ме е манипулирал да обвиня Мопо, че той е виновника. Но защо? Второто парче от пъзела. Защо Никив го е направил? Защо Никив иска да обвини Мопо? Защото Мопо е едно гадно лайно. На 23 април 2007 журналиста Закси умира в мистериозно убийство. Закси имал история с разобличаване на корупция, измами, купени гласове. Детектив Александър Грегоров се заема със случая. Впоследствие на 10 години детектив Грегоров се опитва да разбие случая. През 2017 успява да намери засекретени документи, в които пише заповед от Мопо да убият журналиста. Седмица след това Грегоров умира от сърдечен удар. Това е само един от случаите, в които Мопо има пръст в ликвидирането на журналист. Твърди се, че Мопо е убил всички от тези хора. Слави Клашера, Cooking Time BG, also known as Сашо, Митко Бомбата и Мангалка Пауър.